Здравейте! Казвам се Силвия Рашкова. Тези, които ме познават, знаят коя съм и с какво се занимавам. За останалите, аз съм инструктор по свободно лъвкане и съм национален ръководител на България при жените за дълбочина. В момента участвам в едно състезание, намирам се в Египет и днес беше третия състезателен ден, на който поставих нов национален рекорд от 63 метра дълбочина на един дъх в дисциплината свободно потапане. Това е дисциплина, при която се изтегляме надолу и нагоре само с ръце по въжето и само с въздуха, който се намира в дробовете ни. Исках да споделя малко за това състезание. Както казах, това всъщност ми е третия старт и може би най-трудният национален рекорд, защото първо нямах достатъчно подготовка за това състезание. И второ, защото всъщност в първите два старта имам 2 жълти картона. Какво означава жълт картон? Означава, че не съм достигнала дълбочината, която съм заявила. Или казано по друг начин, на първите 2 старта обърнах на 50 и съответно 55-6 метра. Защо? Защото това е по-безопасното, когато понякога нещо не се случва както трябва. И въпреки, че това беше правилното решение, със сигурност, и аз не се съмнявам в това беше изключително трудно за мен, защото това ми бяха първите жълти картони на състезание и го преживях доста тежко. И днес имах много съмнения, всъщност, тъй като е доста обезверяващо, когато нещо не се случва според нашите очаквания. Аз съм свикнала да изискам доста от себе си. Все пак, днес се получи, така че да, имаме нов национален рекорд при жените за България. В момента съм все още изключително уморена и затова ми е трудно и да се събера мисълта, но това, с което основно искам да кажа. И така, тук всъщност звука на видеото прекъсна и заради това се го записвам наново. Това, което казвах, че въпреки, че трудно мога да се събера мислите в момента, искам изключително много да благодаря на хората, които ме подкрепят по какъвто и да е начин и наистина това означава адски много за мен и много, много, много ви благодаря. И също така, че също свободното гмуркане извън състезанията е нещо прекрасно и абсолютно всеки може да се научи, всеки може да се наслаждава на красивия подводен свят и ако искате да сте от тези хора, свържете се с нас в Sea Nomad Freediving School. Ще се радвам да се запознаем там, с който не се познаваме, или ако се познаваме, ще се радваме да ви заведем в света на свободното гмуркане. И така, всъщност имам още един старт, но каквото и да стане там, аз съм си изпълнила моята цел и в крайна сметка съм доволна.